Да. Здравейте! Как да обновим RG300, RG79, RG скрита система или RG2020? Първо RG300. За да обновим RG300, свързваме компютъра с радар детектора от тук. Така. Сваляме от сайта в сектора база данни. Първо обновяваща програма пише за RG300 и RG скрита система. Ревизия 4:3. Издърпваме файла и го зареждаме в папка, която сме кръстили радар, база данни. Така, свалили сме апдейтера, след което отиваме и гледаме наличната база данни, която е от 27.10. Натискаме върху нея, сваляме и тя отива в папката радар база данни. Отваряме папката, така, забележете, и избираме за модела RG300 апдейтер ревизия 4:3. Стартираме го. Ако забелязвате, когато изключиме USB-то, точката е червена. Когато го включиме, тя посинява. След което избираме от сектора Database, слагаме човка и избираме от трите точки базата данни, която е от 25.10.27 дата. Два пъти върху него и натискаме зареди. Изчакваме да приключи зареждането и това е целият апдейт. Довиждане!